Здравейте на всички! Днешното видео ще е малко по-различно от обичайните, защото ще ви споделя как успях да изгубя 3000 евро от невнимание и разбира се ще ви разкажа цялата история, какви грешки направих, защо направих тези грешки, какво трябваше да направя предварително и разбира се с всичката тази информация, която имам в момента, аз ще ви предпазя евентуално вие да не правите същите грешки и да си спестите едни 3, 4, 5 хиляди евро или горенца. Но преди това ще си направя едно от любимите ми кафета, ще седна и ще ви разкажа цялата история. Добре, какво по-точно стана, че аз изгубих 3000 евро и един месец и половина от живота си? Защото всеки ден имаше някакви задачки, които трябваше да се правят по стартирането на този e-commerce бранд в България. Има един бранд в Америка, който прави между 50 и 100 милиона долара на година в продажби с своите продукти, като Hero продукта, главният продукт, който им прави най-много оборот и най-много печалба, е едно устройство за избелване на зъби. Този бранд го знам в Америка, изключително популярен, няма да го споменавам, да не му правя реклама безплатно, но като цяло те са фокусирани върху това да продават продукт за избелване на зъби. Хареса ми идеята, направих един ресърч в България и видях, че реално нямам конкуренти именно с такива устройства. Да, в България има изключително много брандове, изключително много хора, които продават най-различни ленчики за избелване, серуми, пасти за зъби и така нататък, но като цяло намерих само два конкурента, които продават такова устройство за избелване на зъби, като един от тях е не малък, но след моя ресърч аз разбрах, че лесно мога да го изпреваря в българския пазар и следователно той не ми пречеше, а втория бранд е някакъв нов бранд, който реално не се являваше като заплаха за мен или нещо подобно. Затова аз с моят партньор решихме да вкараме този продукт на българския пазар. Разбира се, преди това какво направихме? Поръчах няколко бройки от този продукт, който се произвежда в Китай. И знам, че повечето от вас сега ще кажат, но то се произвежда в Китай, не знам с какво. Няма никакво значение, че се произвежда в Китай. 95% от продуктите, които използваш в къщи, дрехите, които носиш, така нататък, или се правят в Китай, или материалите идват оттам. Така че в Китай има евтино, има скъпо, има и луксозно. Всичко зависи от цената, от фабриката, която го произвежда и разбира се от качеството на материалите. Това устройство, което намерих в Китай с помощта на моите агенти, се прави от фабрика, която има изключително много лицензии, сертификати и също така патенти за своите устройства и те работят с изключително големи брандове и правят техните устройства и аксесуари и така нататък, включително и професионални за стоматолози. Това устройство го намерихме от тях, поръчах няколко бройки, екаре устройството. Поръчахме няколко бройки, защото исках да пробвам дали реално продукта работи, преди да тръгвам да го вкарам в България и да го продавам на хората. Защо? Защото целта тук е да създам истински бранд. Не просто да продавам някаква простотия за 2-3 месеца, да направя някакви къси пари да затворя магазина. Не. Тук целта беше да се създаде истински бранд, което означава, че продуктът трябва да е хубав и наистина да работи, да помага на хората, за да могат те да се връщат и да купуват още и също така да го препоръчат на други хора и да не се оплакват. Ето това е продукта и още от самото отваряне на продукта си личи, че качеството е хубаво. Защо? Защото кутията е от скъп картон, която е почти същата като тази на iPhone, дори мога да кажа същата. Както виждате в момента стискам и тя въобще не се огъва, хубаво качество е, вътре си имаш нещо, което ти показва до каква степен са избелени зъбите ти, има си манюал или инструкциите, зарядно, самото устройство, което има батерия, да, ето как може да видите, има две светлини, има синя, има червена, има и комбинирана, в зависимост, нали, какво искате да правите. Така, също така, най-хубавата част от това устройство е, че идва с 3 химикалки и де-факто гела, който ви избелва зъбите с помощта на LED светлината, се намира в тези 3 химикалки, които разбира се
маха се, отдолу се навива, гела излиза, поставите го на зъбите и след това стоите 16 минути с лампата. Това нещо се прави в продължение на 21 дена, докато се избелят вашите зъби, след което, ако искате да ги поддържате бели, защото примерно аз пия много кафе, пуша наргилета, зъбите пожълтяват, това е напълно нормално и въобще естественият цвят на зъбите не е бял, а е жълт, но както да е, в момента е модерно всеки да е с бели зъби, дори ако някой път изглежда прекалено смешно, но след това, ако искате да ги поддържате бели, да не пожълтява толкова много, може да го използвате 2 пъти седмично, което означава, че след като ви свършат химикалките, вие трябва да се върнете и да купите от мен, от моят бранд, което означава, че LTV-то или парите, които вие ще харчите в моят магазин, растат постоянно и стойността е изключително висока. Така, поръчахме продукта, тествахме го, работи, аз сам го изпробвах на себе си, наистина работи продукта. След което решихме да направим една валидация. Окей? Решихме да направим една валидация и наехме няколко UGC креатора, които да ни направят, разбира се, видеа за този продукт. Платихме им пари, направиха видеята, направихме уебсайта, пуснахме рекламите и още от първия ден продажбите тръгнаха. Пуснахме продукта на 50 евро, а реалната цена, след като продукта влезе вече под моят бранд в България, ще е 80 евро. Просто го пуснахме на 50 евро, за да видим дали има интерес. Още на първия ден продажбите тръгнаха, на втория ден имаше продажби и на третия ден спряхме рекламите, защото успяхме да валидираме, че продукта реално се продава. Защо? Защото в момента всеки иска да има хубава усмивка, бели зъби, да не го е срам, да може да излиза по-спокойно, да се среща с момчета или да се среща с момичета, в зависимост от пола. Също така белите зъби, хубавата усмивка помага, ако сте в недвижимите имоти, когато трябва да се срещате с хора, да им продавате апартаменти, къщи, земи, автомобили и така нататък. Така че наистина да имаш хубава усмивка е изключително важно. Затова аз се спрях и на този продукт го продавам, защото реално погледнато в България нямах толкова много конкуренти. С такова устройство имаше само 2 бранда в България, все още има само 2 бранда в България, които за мен не бяха никаква заплаха. Следващото нещо, което направихме, беше да поръчаме няколко стотин бройки. Okay? Поръчахме няколко стотин бройки и брандирахме всичко от нулата. Кутията, инструкциите, всичко отзад, съставки, производител, всичко го преверихме, го направихме на български език, защото целта беше тук да продаваме в България. И дори променихме цвета на опаковката, променихме цвета на устройството, променихме цвета на писалките, направихме го супер премиум, много добре стана и всичко това, за да се произведе, отне около 1 месец, защото фабриката е изключително заета, имат изключително много клиенти и трябваше да чакаме докато де-факто почнат да произвеждат нашия продукт. През това време аз изисквах всичките сертификати, които имаха, включително за Америка, включително за Китай и за Европа. Дараха ми всичките лицензии, номерата на патентите, които имат, провери ги, всичко си е окей, наистина е така. И де-факто бях уверен, че този продукт ще влезе преди лятото в България и ще тръгнем да го продаваме. Добре, какво става? Произведаха продукта, пратиха ми снимки, видеа, всичко окей, потвърдих и моите агенти ме питаха, добре, да го изпращаме ли този продукт. Казах, изчакайте първо да поговоря с моят митнически агент, за да потвърдя някаква информация преди да го изпратите. Звъня на митническия агент и тя почва да ме разпитва за продукта, какъв е, от какво е направен, къде ще се продава, как ще се продава и така нататък. Всичко обясних, дарах и лицензите, сертификатите, патентите, всичко, уверен съм на 100%, всичко е окей. В смисъл, аз съм надъхан на 100%. Този продукт ще направи 1 милион евро за една година. И по едно време агентката ми праща едно съобщение и ме пита, тази съставка, която е в гела за избелването, която буквално отговаря за избелването на зъбите, колко процента е? И аз казах, не знам. И тя ми изпрати по европейският закон, че ако продаваш устройство за избелване на зъби в къщи за домашна употреба, а не професионална, тази съставка, която отговаря за избелването на зъбите, трябва да е не повече от 0,1%. Ако е повече от 0,1%, то тогава вече този продукт спада към
медицинските продукти, което означава, че не може да се продава мащабно за домашно избелване на зъбите, а трябва да се продава от стоматолози, лекари и така нататък. Хора, които имат лиценз да продават медицински продукти и медикаменти. Добре, тази информация няма. От всичко, което питах, взех като информация, като сертификати и така нататък, това беше единственото нещо, което аз не бях поискал от фабриката. Реалните съставки като проценти, кое колко е вътре в самият продукт. Питахме ги, изпратихме го и познайте. За да го продавам за домашна употреба, трябва да е 0,1%, а то се оказа, че е близо 10-11%. Което означава, че е изключително добър продукт, защото наистина избелва зъбите, но ти трябва специален лиценз, за да го продаваш. Не можеш просто така да тръгнеш и да го продаваш мащабно за домашна употреба и буквално всеки един да го използва вкъщи, без да се е съветвал с стоматолог и така нататък. Защото разликата между 0,1% и 10-11% е огромна. Okay? И буквално тогава разбрах, че този продукт няма как да го вкарам в България, няма как да го продавам, защото дори ако искам да мине през митницата, той няма да мине, защото буквално ще ме питат: имаш ли лиценз за това нещо? Аз казвам, че нямам лиценз и митницата го задържа или го връща обратно. И след още малко разговори с агентката, с още някои други хора, които ги питах за съвет, които са в тази ниша, които имат опит, просто ме посъветваха да не си играя с този продукт, защото наистина разликата между 0,1% и 10% и 11% е изключително голяма и каквото и да правя, няма да мога да го легализирам един вид и да го продавам в България под собствен бранд, защото ще ми трябват лицензии, ще има супер много проверки, нещо, което не искам да се занимавам с такива неща. И просто реших тези няколко стотин бройки, които поръчах, просто да се останат в Китай и да се унищожат, защото реално погледнато няма какво да прави с този продукт. Продуктът наистина е уникален, наистина работи и факт е, че има по-голям процент от тази съставка. Избела зъбите много добре, но просто има закони, които трябва да се следват и аз съм на този принцип, че ако ще тръгваш да продаваш нещо или да правиш нещо, то трябва да е на 100% легално, трябва да си имаш нужните документи, нужните сертификати, разрешителни и така нататък, защото за мен най-важното нещо е да си легна вечер и да спа спокойно, но също така ако продавам такива продукти, които реално човек се слага в устата и ги употребява и може да го глътне без да иска и така нататък. Не искам някой да пострада, да влезе в болница и така нататък и моят продукт да е виновен. Защо? Защото аз примерно съм знаел, че този продукт има по-висок процент, отколкото трябва да има. И човека си го е купил, не се е посъветвал с лекар и буквално съм му навредил на здравето. Не искам такива неща да правя. Може да се правят много пари с това нещо, но аз не съм този човек, не съм от този тип хора. Затова реших просто да го оставя този бранд. 3000 евро. Голяма сума пари са, но не са толкова голяма, като говорим за бизнес. Другите ми онлайн магазини ми правят пари всеки ден, така че те ще покрият разходите по този трайл на български бранд, така да го кажем. И какво искам да научите от това видео, какво искам да разберете от това видео и че независимо колко сте нахъсани, независимо колко сте уверени в себе си, независимо колко пъти сте правили едно и също нещо, винаги може да допуснете грешка. Защото буквално за 5 години съм стартирал стотици, ако не хиляди магазини. Не само за мен, но и за клиенти, които съм имал в маркетинг агентство, хора, с които съм работил. И наистина, независимо от колко години го правиш, независимо през какво си преминал, винаги ще има нещо, което не знаеш и ще допуснеш някаква грешка. Но най-важното нещо е наистина да се научиш урока от тази грешка и повече да не я повтаряш. И затова реших да направя това видео, да споделя с вас какво бях решил да продавам в България, защо не се получи, какви бяха причините, за да може вие да не допускате тези грешки. Защото ако сте тръгнали да вкарвате продукти от Китай, Турция, от Европа, няма значение откъде сте решили да ги вкарвате,
И особено ако тези продукти са свързани с добавки, свързани с козметика, някакви медикаменти, пептиди или каквото искате, нещо, което буквално човек го приема, не е просто бижу, дреха и така нататък обувка, а реално го приема и то влиза в организма му. Искам не на 1000, не на 10 000, а на 1 милион % да сте уверени, че този продукт е легален и наистина няма да навреди на някоя. Това става като се запознаете с законите в държавата, където вие ще продавате. Ако сте решили в България, значи това ще е България. Аз направих грешката и не направих целият ресърч правилно. Да, проучих конкурентите, проучих пазара, проучих колко, на каква стойност се състои тази ниша в България. Разбрах, че има много пари, стратегии, уебсайтове, продукция, брандинг, упаковки, етикети, всичко направихме, но най-важното нещо не направих, а това е да проверя именно какъв е закона за продажбата на такива продукти и буквално това ми беше най-голямата грешка, която ми костваше 3000 евро и месец и половина от моят живот, защото месец и половина се занимавах с тези работи. Всеки ден комуникация с фабриката, всеки ден комуникация с агентите, с дизайнера, променяхме дизайна, оголемявахме го, добавяхме неща, махахме неща, превеждахме го на български. Имаше грешки, когато вече го принтираха, нали, китайците, трябваше да се принтира отново, нали, имаше доста проблеми. И наистина най-хубавото нещо, което може да направите, ако решите да стартирате някакъв тип бизнес, независимо дали е e-commerce, електронна търговия, онлайн магазини или физически бизнес, независимо какво е, преди да тръгнете да вкарвате пари, проучете законите, проучете пазара, за да разберете реално какво ви трябва, преди да вкарате каквито да е пари. Защото в моя случай аз бях една идея по-превъзбуден, защото за мен всеки нов магазин, всеки нов бранд, който стартирам или стартираме с партньори, за мен винаги е нещо ново и чувство е, че все едно го правя за първи път. И да, бях развълнуван, видях, че пазар е отворен за такъв тип продукти и наистина просто тръгнах и го направих. В повечето случаи това ми се отблагодарява в стотици пъти повече, защото колкото по-бързо действаш, толкова по-бързо идват резултатите, но някой път се случва да направиш грешка и да изгубиш една малка сума пари или в този случай 3000 евро. Така че, отново повтарям, каквото и да правите, винаги проверявайте дали всичко е изрядно, какви са изискванията за продажбата на този продукт, какво трябва да имате, какво не трябва да имате. Проучвайте колкото се може и дори, това съм му казал 1000 пъти. Ако искаш да направиш нещо, което никога не си правил, най-лесното нещо, което можеш да направиш и най-умното и най-логичното е да платиш пари на някой човек, който вече го е правил това нещо, за да ти каже как да го направиш, без да правиш грешки. Okay? Защото в моя случай, ако аз първо бях звъннал на митнически агент или на някой, който вкарва такива продукти и е запознат с закона и бях платил примерно 100 евро, 200 евро за консултация и беше ми казал, първото нещо, което трябва да направиш е да изискаш списъка на съставките в този продукт и разбира се, след това да видим какъв процент има от тази съставка, която не трябва да е повече от 0,1%. Ако бях го направил това нещо, още на първи ден ще да получа тази информация, ще да разбера, че този продукт няма как да се продава в България и нямаше въобще да се занимавам с сайтови, реклами, валидации, не знам с какво и да губя 3000 евро. Така че най-умното нещо, което може да направите е да се доверите на човек, да платите пари на човек, който вече е минал през този път, просто за да ви спести всичкото това време. Буквално, ако бях платил една консултация на някой човек, за 5 минути ще да разбера, че този продукт не мога да го продам, а вместо това аз изгубях месец и половина, изгубях време от своя живот и също така 3000 евро. Ако искате да стартирате някакъв тип бизнес, независимо дали е e-commerce, електронна търговия, да продавате продукти, онлайн услуги и така нататък, най-хубавото нещо, което може да направите е да платите на някой човек, който да ви е ментор и който буквално да ви покаже пътя, който вие трябва да извървите, без да правите грешките. Защото в повечето случаи, ако пробвате сами
Винаги ще има нещо, което не сте проверили, винаги ще има нещо, което не сте разбрали, ще изгубите време, ще изгубите пари и тогава ще разберете, че може би е трябвало да си платя на еди си кой си, за да ми покаже как да го направя по правилния път. Благодаря ви и успех на всички!